Днес ще си говорим за цвят, ще си говорим за цветовете, които ни отиват и тези, които повече трябва да имаме в гардероба си, защото след като направих две видеа на тема мода, вие пожелахте следващото да бъде посветено на цветовете, така че нека да започваме! Здравейте, приятели! Днес най-накрая правя видео посветено на цветовете в моя гардероб, а и не само. Искам това видео да ви вдъхнови да носите повече цвят. Знаете, че това ми е една основна мисия, тъй като обичам да комбинирам различни цветове и ми е по-интересно повече, отколкото да нося неутралните, като черно, бяло, бежево. Като за начало започвам с тези цветове, защото макар и скучни, искам само да кажа, че аз ги наричам скучни, но въпреки всичко също и ги нося често в ежедневието си. Те са една страхотна база за един гардероб и пасват на всеки и освен това са цветовете, които най-лесно се комбинират с всички останали. Но за да направите вашият гардероб малко по-персонален, малко по-интересен, е въпрос на време да намерите вашите цветове и да изберете тези, които да присъстват малко повече. В края на видеото, разбира се, ще споделя кои са моите цветове, защо съм се спряла на тях, но сега нека да започнем с отново колелото с цветовете. Всички тези цветове може да инкорпорирате във вашия гардероб и се делят на студени и топли. Така че сега идва редът на първото правило, според което може да се ориентирате малко повече в това, кои цветове да изберете за вас, и това е да определите вашият подтон на кожата. И да, както когато си търсите подходящ цвят фондютен, този път ще трябва да анализирате дали имате студен или топъл подтон на кожата. Може да се определи по няколко начина. Първият е да се загледате във вашите вени, да определите дали са сини или зелени, кои преобладават повече. Може да имате и от двата типа еднакво количество. Тогава означава, че сте по средата и сте неутрални. Ако имате повече сини, сте със студен подтон. Ако имате повече зелени, то тогава сте с по-топъл подтон. Вторият начин, по който може да разберете, защото знам, че има хора, които много се объркват с тези вени, е да вземете злато и сребро и да ги наложите, първо да сложите, например, златото, след това да го махнете и да сложите среброто. Ако при златото вашата кожа изглежда по-чиста, по-сияйна, това означава, че вие сте с топъл подтон и съответно предполагам, вие носите повече такъв тип бижута. Аз съм студена, така че на мен ми пасва среброто. Когато нося злато, в интерес на истината, винаги избирам защото и при златото вече има разлика как изглежда, нали така. Но аз винаги залагам на розово злато и този тип злато, което на мен ще ми пасне повече на подтона. Иначе среброто е най-лесно да го съчетая, винаги изглежда добре на мен и да, ето един така да се каже чист пример колко бързо може да се ориентирате. Третият вариант за подтона, все пак ще го споделя, но мисля, че се вижда повече от хора, които по-често работят с цветове и така да се каже, окото им улавя повече детайли. Това е да дръпнете косата си назад и да сложите отпред бяла тениска или блуза, която да прикрива, нали, тук тази част, каквото и да носите и леко да скрива косата ви, за да може кожата да се разграничи дали е по-розова, т.е. със студен подтон, или по-жълтеникава с топъл подтон, или пък може да сте неутрални. Отново не изключвайте тази възможност. Три са вариантите тук с кожата. Започваме с кожата, защото след малко ще премина на едно друго правило, което малко повече цветове ще интегрира от палитрата, защото ако определяме цветовете само по подтона си, то аз автоматично трябва да нося само студени цветове и не мога да експериментирам с топлите, а цветовете, когато се премесят един с друг, изглеждат малко по-различно. Например, може да имате едно жълто, което изглежда много топло и наистина жълтото и аз като се сетя за него като цвят е топъл цвят, но може и да се намери оттенъци или варианти на жълтото, които са малко по-студени. И сега ще ви направя така сравнение с чисто жълто и други варианти, за да видите за какво става въпрос, защото сега ще си говорим не само за топли и студени цветове и това как те могат да бъдат примесени, но и за четирите сезона. Това е едно правило, което вероятно част от вас са чували, да определите дали вие сте
есен, зима, лято или пролет. И според тези сезони вие ще може да интегрирате още повече цветове. Избрани са сезоните, защото всеки един сезон има определени цветове, с които изпъква. И не този път не ги избираме според температурата през тези месеци. По-скоро ги избираме според цветовете, които се виждат в природата. Затова сега сигурно ще бъдете много учудени. Студените сезони са лято и зима, а топлите са есен и пролет. Защото ако говорим за зима, да, през зимата има повече тъмни цветове, такива, които са по-студени, но през лятото, заради светлината, голяма част от цветовете са много измити и когато се вгледате малко повече в природата, наистина ще намерите повече студени цветове. Няма повече да влизам в дълбочина, просто приемете ги тези две разделения на сезоните. За да стигнете до кой е вашият сезон, освен по тонът, ще трябва да анализирате два други фактора. Първият е вашите основни черти, като очите и косата. Когато застанете пред огледалото, сами може да разберете. Аз, например, съм тъмна, защото имам кистенява коса и очите ми са кафеви. Знам, жените експериментираме супер много с външният си вид. Така че, ако вие в натуралният си вид с вашите си черти сте един сезон, то ако смените цвета на косата си, тогава минавате в друга цветова гама и предполагам част от вас са го усетили, ако сте променяли цвета на косата си. На мен ми се случи, когато имах омбре, тогава носех по-топли цветове, такива повече пасващи на момичета с руса коса, докато когато си върнах естествения цвят, осъзнах, че тези цветове вече не стоят по толкова интересен начин на мен и постепенно леко редуцирах тези дрехи, защото така съм планирала да не се боядисвам скоро, но предполагам, че ако променя ситуацията с косата, отново ще обърна сезона. Така че според това анализиране аз определено съм зима, защото съм със студен подтон, тъмни черти, тъмни очи, тъмна коса. Ако бях със светли очи и светла коса, то тогава щях да съм лято. И за да не изоставяме останалите два сезона, ако вие сте пролет, то вие ще сте със топъл подтон, светли очи, светла коса, а за есен с топъл подтон, тъмна коса и тъмни очи. Това е основата, но понеже основата леко куца, с времето се е въвела още една стойност, за да може по-точно тези сезони да работят за хората. Ако вие сте с друг цвят на косата, защото има и такъв тип хора, като под друг цвят включваме и сивото, защото ако имате сивеща коса или пък бяла, тогава няма как да влезете въобще в тази сезонна конфигурация. За да работят по-добре тези сезони като теория и идея за определяне на вашите цветове, е добавена и трета стойност, която вече прави категориите много повече от просто 4, прави ги 12. Тук сега ще трябва малко повече да се замислите, когато не носите грим и сте в натуралният си вид, дали има някакъв контраст между чертите ви, доколко точно интензивен е този контраст. Например, при мен повече изпъква косата, но от друга страна с очите и светлата ми кожа аз винаги изглеждам бледа. Така че със сигурност съм или истинска зима, или тъмна зима. Трудно ми е да превеждам голяма част от термините, така че ще ви ги оставя както са на английски всички тези категории. Пак ще дам примери с различни лица и които попадат в тези категории. Тук, както казах, се гледа малко повече интензитета на чертите и може вече малко повече и да се помисли над различните видове коса, както споменах по-рано. Защото, например, може да сте светло момиче с кафеви очи, които да правят контраста и тогава вашият сезон да отива в малко по-различна гама. Ако искате малко повече да навлезете в тази теория, съответно ще се помъчите и да разберете в коя точно гама на сезоните попада. Или дали сте истинска зима, студена зима или как се водеше, светла зима, да, или пък с лято, есен и така нататък. Няма повече да задобавам в четирите сезона, те са основата на това вие да намерите ваша универсална палитра, когато напишете, отново пример с мен, зима,
True Winter, излиза една палитра и това е моята палитра. Това са цветовете, които биха отивали на мен и които бих могла да нося без много-много да се замисля. Тези палитри ги има, така че може да си ги потърсите. Може да ги изготви специален консултант за вас, човек, който се занимава с мода, но вече в интернет има толкова много информация, така че възползвайте се от нея. Сега малко по-практически съвети как да намерите вашите цветове. Извън тези правила, те са просто основата, създадени са за да ни ориентират, не за да ни поставят в някакви рамки. Ако ви е по-лесно, първоначално следвайте тези сезони и нали, се фокусирайте върху палитрите, които ще намерите, експериментирайте, пробвайте, но има и други начини, по които вие може да се ориентирате и с опита да изберете една палитра за себе си, да се фокусирате малко повече върху цветове. Плюсовете на това да си имате ваша палитра, да си имате ваши цветове, е, че по-лесно ще се ориентирате, когато пазарувате, не само когато отивате в магазин, ами онлайн, защото също това е много ключово, когато избирате дрехите и нали се ориентирате дали даден артикул би ви паснал. Другото, което ще ви помогне, е да имате гардероб, който е разнообразен и има акценти в него, а не просто неутрални цветове. Аз, например, ще има и видео за капсулния гардероб, но въобще не харесвам повечето видеа за капсулен гардероб, тъй като повечето са базирани на неутралните цветове. Винаги имат черно, сиво, бежево и бяло и то всеки би изглеждал добре с тези цветове. Ако навлезе малко по-дълбоко, е по-трудно да разбереш, например, кое червено ти отива. И като заговорихме за червено, другото, което ще ви помогне е да избирате и правилните грим продукти, защото освен с дрехите, това е другата част, която ви помага да малко повече дефинирате вашия стил и начина, по който изглеждате. Не знам дали сте забелязали в видеята ми, аз нося дълго еднотипен грим, тъй като съм намерила моите цветове и нямам нуждата да правя някакви екстравагантни комбинации. При мен експеримент е при червилата и при тях имам цветове, които преобладават. Със сигурност вече го знаете. Даже наскоро получих предложение да тествам едно червило на MAC. Казва се Russian Red. Тествала съм го, тъй като едно от първите ми червени червила беше MAC Ruby Woo и когато исках да си го подновя, не бях много сигурна, че отново трябва да заложа на старото червило. Затова пробвах повечето червени нюанси в MAC и Ruby Woo отново заспа на моята кожа, така че нюансът е моят, има достатъчно синьо, защото в него има и синьо, в това червено тъмно е, студено е, че да ми е перфектното червено. Сега ме подсеща да ви дам първият практически съвет. И това е да се сетите за цветове, които винаги сте носили. Сигурна съм, че е имало цветове, в които вашите родители са ви обличали повече като малки, защото просто са виждали, че някак си изглеждате по-добре. Цветовете, които са вашите, просто ще ви карат да сияят. Зъбите ви ще изглеждат по-бели, ушите ви ще изглеждат по-чисти. Както казват хората, грееш. Като се върна назад във времето, червеното е моят цвят и много го харесвам и сега, вече на малко по-зряла възраст. Но има и други цветове, които съм носила през годините. Един от тях е розовото. Сега отново се върна като вълна при мен, като малко повече нося пепел от роза, по убитият тип цвят розово, не класическото, което си представяме. Друг цвят, който аз много нося и то вече толкова много години, бяло. Значи бялото, казвал съм го и в други видеа, може да преброите колко са видеята, в които аз съм облечена в бяло. Това са много видеа, защото имам най-различни блузи, ризи, различни еквиваленти на горници в бяло. Много харесвам всъщност точно за тази част да нося бяло. Харесвам и като неутрален цвят за мен. И съответно той доста дълго време се задържава в гардероба ми. Трябва да пробвате. Това е другият начин да достигнете до вашите цветове. Също съм сигурна, че ако вече имате малко повече опит с спирането на вашите цветове, когато погледнете тези палитри от сезоните, за някои от цветовете няма да сте много съгласни и аз не бях много съгласна. И също аз все още си позволявам да правя експеримента и да нося нюанси, които не са точно моите. Отново ще дам пример с червеното. Имам една рокля, която е в буквално, аз му казвам доматено червено, това в което има малко оранжево и леко искри.
И тя не е точно най-подходящият нюанс на червеното за мен. Трябва малко повече да поработя с грима, за да изравним ситуацията с тази дреха. Това е отново, споменавала съм го и в друго видео, начин по който може да накарате вашите дрехи да работят повече за вас и да направите стила си малко по-хармоничен, какъв грим носите. Тази рокля, аз опитвам се по всякакъв начин, като нося грим, да я накарам да работи за мен, но много ми харесва модела и не съм го срещала в друг цвят. Ако го имаха в друг цвят, може би щях да се замисля дали да си я взема. И съм направила компромис с нея, не е в най-добрият нюанс за мен. Сега сигурно се питате кои са моите цветове, които съм избрала за моя гардероб. Те преминават в други разновидности и през сезоните, но като основа при мен от миналата година работят основно червено, розовото във варианта, в който ви го споменах, бяло, винаги го има бялото, и четвъртият цвят е синьо. Като при мен сега синьото е по-светло, имаше години, както казах, когато синьото беше малко повече на пиедестал и тогава нямаше червено в живота ми и тогава носех кобалтово синьо, даже балната ми рокля беше в такъв цвят. Имала съм и период, в който съм носила и жълто, много харесвам охрата като вариант, съдържа жълто. Както споменах, имала съм момент, в който съм носила и повече синьо, но в друга разновидност. За сега това са моите цветове и нещо друго, което ми направи впечатление. Искам само да уточня, че вкарах бялото, защото наистина имам много дрехи бяло, но се постарах да не ви вкарвам неутрални цветове в тези, които съм избрала за моя гардероб. Това, което ми направи впечатление в моя гардероб е, че все пак има малко зелено, по-убито зелено, в тъмен нюанс имам и в един повече към ментовото отиващ. И през лятото пък имам дрехи, които са в друг вариант на зеленото, който явно повече ми харесва в по-светлите дни. Надявам се това видео да е било полезно и интересно за вас, да е успяло достатъчно да даде като за начало на тази тема, защото по тази тема може да се говори много, могат и тези правила да се анализират дълго време, но като основа така може да се ориентирате по-добре в цветовете и кое работи с вас и кое не. И спирам до тук. Наистина благодаря ви, че останахте до края на това видео. Като част от Vlogmas и в него има включен giveaway. Сега ще видите и наградата. И това е краят на днешното видео. Може да ме подкрепите като се абонирате за канала, ако сте нов зрител. С вас ще се видим много скоро в следващото видео от Vlogmas. Чао!